Днес ще снимам идеи епизод 2. Така, малко ми е бавен интернета. И така, сега ще си довършим предишния епизод. Бяхме стигнали до 5 левел. И върнах се. Ето, взимаме с това. Пускаме това. Трябва да си вземем яйцата. Да ги нахраним, не всичките. Сега ще пуснем да се прави. Нямаме жито, добре. Така, сега пускаме да се направи. Така, сега. Имаме крави и кремчета. Сега ще си вземем това за кравичките. Ще си купим крави. Сега да видим това колко. То е ефтино. Добре, ще си купим крави. Така. След един час ще ми стане. Ще си купим още... Те колко са максимум? Айде ще си купим 5. Готово. Добре, сега да ги нахраним и другите. Всички са нахранени. Също и кокошките. Да видим да изпълним тази мисия. Например 22 такива. Добре. Я да видим някой дали продава. Това е на 7 левел. И това сигурно. Да. Така. Това дали да го премести? Не, нека си седи тук. Така, трябва да изчистим. На предишния ми имейл имах и това. Всичко ми беше изчистено. Сега трябва много се развивам. И така. Направим да видим този. Ще купа жито и лопата. Това ми трябва. И добре. Така. Мерси. Сега да нахраним тази крава. Готово. И сега ще се върна след малко. И така ли си купихме лопата. Сега да махнем това. Купихме си едно бобче. Май. Така. Сега какво ли да правим? Този човек не може ли да го махнем? Много ме дразни. Преди Dark Master пусна епизода на Mobile Legends. Изгледайте го, абонирайте се, палче нагоре и това. Сега какво ли да правим? Ще качиме май 7 левел и това ще е за този епизод. Освен нямаме жито.
сякаш. Добре. Добре, това ще е за този епизод. Чао, ще се видим пак и чао.